Здравейте! Аз съм София Йотова от Фуди Булевард и днес ще приготвим пъстри зеленчукови кюфтенца. Първото нещо, което ще направя е да настържа с моя любим уред моите зеленчуци и след това ще ви покажа какво ще правим. Ето така изглеждат настърганите зеленчуци. Виждате колко са пъстри. Към тях ще добавя останалите продукти и ще използвам другата приставка на любимия ми миксер, за да ги разбъркам. Накисвам семената чия за малко във водата, за да може да се напият и да добият консистенцията на яйце. Разбъркам леко, така че да се натиснат всички. И поставям всички продукти в миксера. Тофуто ще натурша на ситни парченца. Ако нямате на разположение тофу или тофу, може спокойно да използвате, разбира се, сирене, кашкавало, каквото предпочитате в вашето семейство. Добавя брашно на око, тъй като трябва да проследя какво ще е необходимото количество спрямо количеството на зеленчуците, които съм използвала. Затова започвам с малко и ще видим дали ще има необходимост от още. Слагам каквито подправки съм си харесала. В този случай слагам червен пипер и тук е някаква балканска трапезна чубрица, която е от микс от различни подправки. И сега разбъркваме. Ето по този начин изглеждат всички продукти разбъркани. Реших в последния момент да добавя и малко сурови белени слънчогледови семки, защото много ми харесва леко хрупкавата текстура на кюфтенцата, а и ще спомогнат най-вероятно за спояването, тъй като смесата е доста течна. Така че просто добавяме на око и продължаваме разбъркването за още няколко секунди. Това е финалния вид на продуктите. Общото количество брашно, което добавих, е може би около 100-120 грама. От това количество продукти се получиха 12 кюфтенца. Я да видим, математиката ми е вярна, да. Сега вкарвам във фурната и пека. Ето така изглеждат нашите пъстри зеленчукови кюфтенца, пресно извадени от фурната. Виждате, че имат много приятна коричка. Интересна идея за презентация на тези кюфтенца е да използваме като канапе лист червено зеле и всъщност минималистичното е доста, доста ефектно. Това бяха моите зеленчукови кюфтенца. Цялата рецепта може да видите на foodiboulevard.com. Благодаря ви, че опитвате рецептите ми и ви желая усмихнати и вдъхновен ден!